Здравейте! Здравейте! Много съм гладен, искам да хапа нещо. Имаме точното нещо за вас. Ага, ами да, ще споръчам една пържола. Сметката, моля. Моля, 350 лева. Господине, вие не виждате ли? За 100 грама. Искам кредит. Да, кредит. Разбира се, седнете, заповядайте. Подпишете тук. Получаваш 1000, връщаш 1000. Подпиши. Не, първо виж дребния шрифт. Аз май нещо не виждам. Не, имаш перфектно зрение. Не, погледни отново. Не виждаш ясно. Не е вярно, подписвай. Ще подписвам. Не ди! Ето парите. Добра сделка. Хей, и очаквам 10 000 до края на месеца. Моля, 10 000. Казах ти. Ало, искам да запазя час за офталмолог. Да, добре. Мерси, заповядайте. Какви са ви оплакванията? Докторе, не виждам наблизо. На колко години сте? На 50. Изглеждате доста по-млад. Моля. Сега ще отидем да направим няколко изследвания и след това ще се върнем пак в кабинета. Okay. Сега ще ви измерим автоматично зрението с този уред, който се казва авторефрактометър. Може да сложите тук бръндичката, само да почистя. Да, и челото. Гледате вътре в картинката. Този уред измерва как светлината преминава през окото ви и определяме диоптера по този начин. Сега ще измерим вътреочното ви налягане. Това е важно за проследяване на риска от глаукома. Гледате светлината и не мърдате. Ще усетите лек въздух, малко е неприятно, но не е болезнено. Виждам, че вътреочното ви налягане е в норма, 16 мм швачен стълб, но имате диоптър и ще трябва да се качите горе за уточняване с пробни рамки. Това изследване, което направихме с авторефрактометъра, беше само за ориентир, така че качете се горе. Добре. Благодаря. Довиждане. Сега ще ви помоля да казвате цифрите, които виждате. 1, 3, 7, 9, 5. Добре. Тук? 3, 6, 8, 7, 3. Сега ще може да кажете долния. 3, 7, 4, 2, 5, 8. Така ли е по-добре? Или ето така? Така е по-добре. Добре, кажете последния. 4, 3, 8, 7, 3, 9. Добре. Може ли да ми кажете този ред? 5, 3, 9, 4, 6, 5. След проведените изследвания установихме, че имате пресбиопион. През какво? Пресбиопион. Това е възрастово далекогледство. В окото имаме мускул, който се нарича цилярен. Чрез него се осъществява акомодацията и може да виждаме обектите наблизо. Но с възрастта тази способност отслабва и се налага да сложим очила. Окей. Диоптерът ви е +2 и ще носите очилата само когато четете книга и гледате нещо на компютъра. Добре.
Сега ще ви напиша рецепта, която да занесете в оптиката. Здравейте, тук съм се вземал очилата. Здравейте, с какво бяхте вие? С пресбиопията. Да, готови са ви очилата, заповядайте, пробвайте ги. Благодаря. И кажете, по-ясно ли виждате сега? Да, тук прави впечатление, че при късогледите пациенти този процес настъпва по-късно. Аз имах един приятел, който носи очила, но вече не носи. Да, това е доста интересно. Това се случва при хора с миопия. И при тях пресбиопията в началото има компенсаторна функция, затова те слагат очила едва на по-късен етап. Окей, ясно. Благодаря за всичко, вече виждам прекрасно. Очакваме ви на профилактични прегледи. Хубав ден! Чао! Чао, хубав ден!